Бекам, че да помахаш в камерата. Приближи го и го снима. То не става повече. Става ли? Вчера приближи. Ама не, то става, но не се вижда много. Аре бе, Сила, нема не знаеш. Сваляй да ти слагат коланите и... Сваляй това яко. Викам, не знам. Ще гледаш на там, вика. Да, ти инструкция. Аз пребана доле погледнеш и почваш вече да размишляеш дали да скачиш. Препериш. Да. Аре, че. Ти ако си котлет. Мен трамплин 2 метра ме страх да скоча, бе. Аз така не знам. Антон съм сигурен, че ще скочи веднага. Нещо не съм няма да скочи. Това го познавам добре, ти квар това, че скочи. Не, они са докато му обяснят много... Габи, слушай инструкциите и ти слушай. Здраве, скочи бе, аре бе! Беганото, не знам какви кълки. Малко скочи така, как му показва. Стара страшно. Да му кажеш надолу с главата. Нека нагоре с крака. Се обърне 9 пъти тогава. А то са завързани ли някъде, ако ли сме? Завързане, бе. Кой ще ти така на ръба, бе? Леле, му се вата, брат. Ще скочи. Надей! Аре, момче! Така е много дървено. Аз не искам така да седа как Антон. Аз искам да мръдне... Майко, горки е той. Аре, момче! Пещерния дом, скокни си и няма да усетиш, свършило е всичко. Тръпка е там, бе, аз ви казвам, тръпка е там. Ръцете! Браво, момче! Вече къде оди? Здраве оди там, викате не го люля. Така люля скочи по правилен начин. Браво, бе! Браво, Тони! Мале, чакай, парката ми вече мога да си пуснеш ръцете, бе, не се дръж. Габи, на тебе двойно ще пляскаме. Този път заснех всичко. Браво. Как падна като... И още си държи ръцете. Така му казах. Ама сакът не се люля, мога ги пусти. Помахай тук в нещата, бе! Махни на камерата! Прави така тук на постното. Да. Полакал се. Аре, Сила, не си ли служила колани, Тоши? Чекай, как се държи за сърцето. Не, тук за колано така се... Не, бе, Габи, чекай се държи за сърцето. За Антон ми говориш. Да, познаваш се по-точно нещата. Виж, че унисите не карат, виждал се зачудили, че чаха така да го... Не, бе! Аре, коци! Не, бе! Не ме питайте мен, страх ме. Направо съм умрел от страх тук. Това го чекай сега да го отвържем, към мен не е скачал да се малко трудно съм. Вече ми помогна.
си е тръпка, бе, да ти Тръпка е, остава бе, за цял беги. живот. Видя ли къде го вкарана, бе? Чакай там М. вътре. Ей, здраве, път така. Ма телефоните изкарай всичко. Здраве. И капките си изкарай. Сила, имаш 2 минути, като стъпнеш на мястото за скок. Аре, свърши да бъде на Да спирам ли хлебчето? След това го спира.